Добро утро! Епизод номер 226 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Поян Петров и темата за тази сутрин е мръснота. Мръснота, този епизод не е за червена точка. Мръснота, първо нека да стартирам с дефиницията, какво имам предвид с това словосъчетание мръснота. Мръснота се получава винаги тогава, когато кажете да на нещо или някой около вас каже да и се съгласи, но също време не се съгласява истински. Тоест няма отдаденост към истинско да. Така, получава се едно мръсно да, то е част от на някои места от фирмената култура, някъде където хората са малко по-дипломатични, съгласяват се, за да не влизат в директен конфликт, но всъщност знаят, въпреки че знаят, че това да е невъзможно да бъде изпълнено, но се съгласяват, за да се придвижат напред. Мислят, че правят компромис, но всъщност то може да бъде много вредно, тъй като това мръсно да може да остави и даде сигнал на човека от среща, че вие поемате ангажимент, нещата се движат в тази посока, но всъщност вие имате много основателни причини да не изпълните това да, което сте си казали, и в един момент почва така малко по малко да се получава един хаос в организацията. Нека да ви дам няколко конкретни примера. Да речем, всъщност те са толкова много, но ще използвам някои по-прозаични, които са възможно най-универсални. Да приемем, че работите в средата, в която работите, са, да речем, 100 човека на етаж, open space, или т.е. отворено пространство. И на оперативка се съгласите ръководителите на всички екипи, че е по-добре зимата, хората, когато си седат на работните места, да работят без якета, нали? Температурата е добра, така че когато влизат с външни дрехи в офиса, да си оставят дрехите на гардероба, а не да си оставят дрехите да им висят по столовете, защото се получава една смесица от миризми, смесица от цветове, хвърчащи шалове, шапки навсякъде, вместо тези да бъдат пребрани в гардеробите, хората си ги разнасят по столовете. Така, и нека да речем, че това нещо е адресирано, всички менеджери се съгласяват, нали, ще въведат това правило по екипите си, на работните места да няма якета, шалове и шапки, всичко да бъде пребрано в гардеробите. И всички се съгласяват, представяйки си как всички други би трябвало това да го направят, обаче техния екип, тъй като е много далече от гардеробите, нека да се представим, представете си, че вашия екип е далеч от гардеробите, и това се отнася за всички останали, но не и за вас. Тоест да, казвате мръсно да, но и в този случай то е добронамерено, защото вие не сте, нали, вникнали, че или прекалено трудно ще бъде, или имате хора, които са така по-болнави. Значи това правило ще го одобрявате, го, защото той има смисъл, съгласявате се, без обаче с реалното желание или с реалното намерение да го форсирате, то да бъде изпълнено на 100% от вашия екип. Това е едно мръсно да. Тоест, където се съгласявате, или пък знаете, че ще ви коства голямо съпротивление от екипите, че на тях им е по-удобно да си държат портмонетата, личните вещи в якето, якето да им е близо до тях, така че ще им коства голямо неудобство да си държат якетата в гардеробите. И съответно, вие знаете, че ще срещнете това съпротивление. Тук пред всички менеджери не искате да обясните, че не може да се справите с екипа си, и формално се съгласявате. Отивате при екипа, пробвате, нали, казвате какво искат от вас, без обаче реално да направите усилие това да се случи на 100%. Това означава мръсно да. И това е с якетата, това е с всяко едно нещо, което не сте напълно съгласни тогава, когато с другите менеджери се подравнявате около определени принципи или нещо, което трябва да бъде свършено. Съгласявате се, защото ви звучи добре, обаче не правите истинско усилие да имплементирате и да вкарате в действие това общо решение. Тоест, вие сте дали едно мръсно да. Съгласили сте се, без наистина да имате в предвид да изпълните решението, защото просто ще ви коства някакво допълнително усилие. Така, ако вие давате мръсно да, това си е, вие съответно правите някакъв ментален баланс на плюсове и минуси, т.е. по-добре да кажете
в последствие, че хората така има съпротивление от тях, че е невъзможно да го изпълните това, което сте поели като ангажимент, що не зависи от вас, т.е. обвинявате си хората пред вашите менеджери, че нещата не се случват както трябва. Този вариант е единият, който сега няма да го изследва, може би в голяма дълбочина, по-интересен ми е в момента варианта, в който хората от вашите екипи ви дават мръсно да на вас. Тоест съгласяват се и след това пробват, обаче недостатъчно, не дават 100% от себе си, не си изпълняват. И естествено сега ще се фокусирам върху това, което вашите екипи ви дават мръсно да, за да погледнете как може да го избегнете това нещо, защото ако е така за някакви малки неща, които не са от съществено значение за работата, мръсното да не е толкова фатално. Но тогава, когато те поемат ангажименти и след това не ги изпълняват за неща, за които целият екип, след това някой друг, нали, по-голям менеджер ви държи отговорен, тогава вие ще влезете в една много деликатна ситуация, в която поели сте ангажимент, съгласували сте го с хората си, които обаче са ви дали мръсно да, без да го имат в предвид, и след това естествено най-голямата болка си е при вас. Сега нека да ви кажа основната причина защо хората ви дават мръсно да. Типично това е заради някакъв страх. Този страх те дори да го имат у себе си, но основната причина сте вие, като ръководител на този екип. Ако няма прозрачност и няма честност и искреност, нивото на искреност в комуникацията във вашия екип, ако не е достатъчно високо, че хората да си казват ясно защо нещо не може да бъде изпълнено, или това, че то може да бъде изпълнено, обаче разходите за неговото изпълнение, емоционални, времеви, енергийни и всякакви други разходи, са прекалено големи и няма смисъл то да бъде изпълнявано. Ако това нещо го нямате като високо ниво на искреност, това означава едно просто нещо, а именно, че не сте създали достатъчно добра психологическа безопасност за хората си да си казват нещата. Защото е много по-добре те, дори и сега тук това може да обори обичайното ви отношение към мрънкането, оплакването. Аз предпочитам да имам екип, който си казва нещата, да, нали, някой казва, че мрънкат и се оплакат, нека да си го кажат, за да имате ясна представа всъщност с това какво имат предвид, защото едно от най-трудните неща, което може да ви се случи, е да работите с лицемерни хора във вашия екип. Но да, нито един човек в екипа ви не може да бъде лицемерен за дълго време без вашето съдействие. Тоест, имате ли хронично лицемерие, това на 100% е станало благодарение и на вас. Нали, вие това са зрели хора, с които работите, но дългосрочната толерантност на тези на това мръсно да води до едно море, даже бих казал океан от лицемерие. Хората казват едно, правят друго. До голяма степен това е възможно да се случва, защото и вие правите също към вашите менеджери. Казвате едно и правите друго. Тоест, нали, тук класическия рефрен, че екипът е ваше огледало, се вижда, и още повече, ако го правите гласно. Всичко, което засегнах до момента, беше по отношение на добронамереното мръсно да. То има и още едно, което е злонамерено, където вече, тоест, то е добронамерено до толкова, доколкото виждате, че е по-добре да се съгласите, но да се случи нещо друго. Това е добронамерено, въпреки че то не е здравословно. Това, че е добронамерено, не означава, че е полезно за екипа ви, защото добронамерено някой може да ви излъже, добронамерено някой може да ви подведе, нали, с най-добро намерение, обаче това реално има негативно въздействие върху вашата работа. И втория вид мръснота, който искам да засегна в края на епизода, е злонамерното, където изначално хората си казват да, знаеки на 100%, че или умишлено няма да го, т.е. няма никаква друга причина, освен да саботират менеджера над тях си. В този случай е възможно хората от вашия екип да ви саботират, да ви казват да, но мръсно да, но всъщност нямат пред да го правят, просто защото искат да саботират вашите усилия. Това се случва доста по-често, отколкото си представяте
организация на всякакви нива. Тогава естествено отговорността е при вас като ръководител на екип. Ако хората ви саботират усилията, това или т.е. един вид отмъщение за нещо, което вие сте им причинили, каквото и да е то, последното нещо, което трябва да правите е да вършите на отмъщението с отмъщение или с наказание. Точно обратното, трябва да създаде среда за прозрачност и откровен разговор, обаче в психологическа безопасност да отворите. И затова винаги на 100% отговорността си е при вас. Ако имате среда, в която мръсно да е приемлива политика, това при всички случаи ще ви затруднява. И ако го забележите, вместо да се карате на хората и да се сърните и да ги обвинявате, отговорете откровено на един така фундаментален въпрос, който е като гръбнак на всичко, за което говоря, а именно как аз помагам на този проблем да съществува. Как помагате на проблема да съществува, да имате хора, които казват мръсно да. Отговорете си в момента, в който си изброите 2-3 отговора за това как помагате на този проблем да съществува, автоматично си давате решения. Един от начините, по който помагате на този проблем да съществува, да има мръсно да в екипите ви, е като наказвате всяка откровеност или като бомбандирате хората с прекалено много факти, данни или ги, буквално ги вкарвате до ъгъла без опции към това, че на 100% трябва нещо да бъде изпълнено и в същото време не проявявате диалогичност. Тоест, това е един от начините, по който вие като ръководител на екип помагате да има мръсно да в екипите си, а именно когато не ги чуват, не ги слушате всъщност. Те в един момент се отказват да говорят, защото няма да ги чуете. Тоест, пак топката не е пред тях, но това, че са се отказали, те предпочитат да се съгласят и да свършат това, което считат, че е по-правилно и по-полезно за целия екип. И формално, имате формалното съгласие и де-факто обаче нещо друго се случва. Въпросът е да погледнете към себе си, без да обвинявате хората около вас, да видите вие как помагате на този проблем да съществува и да промените нещо в себе си, вашата нагласа, вашето поведение, а не да искате хората изведнъж да не казват мръсно да. Те ще спрат да казват тогава, когато вие промените нещо в себе си. Това беше за днес. Днешния подкаст епизод мръсно да. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.